Господине, това е най-големият хемороид, който съм видел. Венера се вижда да дадеш. Докторе, тази кола маска ще боли. Замръзни! Напъвай! Напъвай! Вижда стъклата! Замръзни! Леко се завести, Марко. 10, 12, 23, давай! Замръзни! Махай. Ще ме тупнеш. Така остава, добре. Госпожо, това е новата дъска за гладене. Моля да изпитина. Да, погледнете. Малко ми е висока, може ли по-ниско? Моля ви се, може да чупите! Айде, бейбе, качвай се на мотора. Добавяме се вече, добавяме се, никой не излиза.